Ще ви покажем накратко как да превключвате различните режими на термопомпа Toshiba. Включвате машината с старт-стоп бутона. В момента нито един режим не е пуснат на машината. Ако искате да пуснете бойлер за топла вода, натискате еднократно бутона F2, само че трябва да реагирате докато е активен екрана. Бутона F2 активира режим за подгряване на бойлера. Ако искате също така да работи и режим охлаждане или отопление заедно с режим бойлер, натискате бутон F1, като тук с различни брой натискания може да сменяте от режим охлаждане, както е в момента, към изключено или към режим отопление. Всички тези режими може във всеки един момент от времето да ги превключвате. Може да оставите само отопление, като изключите бойлера с следващото натискане на бутона F2 или да смените отоплението на режим охлаждане. Промяната на температурите се извършва с натискане на стрелките нагоре или надолу, когато сте в активната зона. В момента оставяме машината да работи с настройка 35 градуса на водата в режим отопление и 50 градуса в режим БГВ.